Здравейте, казвам се Ивелина Пенева и съм астролог и психолог. Това видео е посветено на наталният ви Меркурий в знак Лъв. Тъй като Меркурий е транзитен от началото на юли 24 година е в този знак, аз реших да му дам своите чести почитания и да запиша това видео за вас сега. Позицията на Меркурий в зодиакален знак показва потенциала на интелекта, умствените и мисловни способности, интересите и талантите на човека. Меркурий определя способността за възстановяване и създаване на връзките между хората, осъществяване на контакти, запознавания, поддържане на тези контакти, диалог, обмен на информацията, мисленето, говоренето, ученето, печеленето на пари и преподаването. Меркурий в Лъв е активен, ярък, дава синтетично и творческо мислене с добра логика. Човек ще бъде насочен към максимизиране на своите интелектуални възможности, осъзнавайки своята индивидуалност чрез слово и реч. Вероятно има склонност към драматични епизоди, любов към блясъка в разговорите, споровете, ярките жестове, използването на паузи и работата с публика. Обикновено такъв човек се нуждае от вниманието на другите хора, за да се фокусира върху неговите си мисли, теории и думи. Той определен има нужда от слушатели, за да мисли, а неговото интелектуално и духовно развитие е възможно само чрез контакти. Ако няма контакти и комуникация и той не получава някаква степен на възхищение, благоговение или в крайен случай поне омраза, такива думи на хейт, тогава такава ситуация ще бъде доста трудна за неговото развитие. Сега да разгледаме Меркурий в Лъв в мъжка карта. Такива мъже обичат да бъдат в светлината на прожекторите и да общуват с голям брой хора, но изискванията към тях също са високи. Може би дори имат желание за кастово или някакво ясно разделение или разграничаване на хората от близкия си кръг, които смятат за равни или неравни на себе си. А на останалите щедро ще им се прощават слабостите. Лесно могат да бъдат обидени, ако не проявят интерес към мислите им или не ги изслушват внимателно. Когато Меркурий в Лъв не е засегнат от негативните влияния на други планети, той произвежда по-голяма творческа продукция. Мисленето на такъв човек е много независимо и оригинално, въпреки че той не измисля нищо екстравагантно. Но благодарение на неговите ярки и вдъхновяващи речи, думите му се помнят от хората дълго време. Ако професията на такъв човек е свързана с актьорско майсторство, представления, менторство, творчески насоки, тогава той със сигурност ще запали всички с изказванията си и ще плени всички в своя интересен свят на радост и позитивизъм. Такъв мъж обича комплиментите, отправени към него, но умее отлично и сам да казва комплименти. Той може да се похвали с деца, жени, приятели, талантливи хора и ще го направи от дъното на сърцето си. Като цяло, той може да има слабост към децата и да обича да прекарва време с тях в игри, четене на книги, гледане на филми и различни хобита. Ако е необходимо да се организира и проведе празнично събитие, тогава такъв мъж ще бъде отличен домакин. Ако Меркурий в Лъв е слабо развит, тогава мъжът подсъзнателно се интересува от разширяване на контактите, т.е. от обхвата на идеите си, но той не е добър в тях. Той е твърде енергичен и прям, външно за хората неговия ентусиазъм често изглежда наивен и глупав. А ако човек обича да общува с всеки човек, да чете конкретно интересни книги, да слуша песни, да рисува, да учи или да преподава, и той получава много удоволствие от това, тогава това ще стане неговият източник на енергия.
Такъв човек има отлични импровизационни способности, голяма жажда за учене, способност да убеждава, педагогически способности, съчетава сила и воля в творчеството и обича да украсява своите идеи. Затова, ако разказите му ви напомнят за приказките на Андерсен, не се чудете и не изразявайте съмненията си, а слушайте и хвалете или поне се преструвайте, че ви е било много интересно. Меркурий в женска карта. Такава жена няма да излезе от пътя си, за да каже каквото и да било, а ако каже нещо, то ще бъде направо в очите ви, без да ви лигави и щади. Тя е много проницателна, има отличен организационен и предприемачески талант. Ако трябва да убедите някого по време на преговори, тя ще го направи майсторски, с шеги и с усмивки. Ще проличат творческите заложби, общуването с хората ще ви накара да пожелаете да споделите нещо приятно и важно с тях. Ако трябва да се подкрепи някого, жената с Меркурий в Лъв със сигурност ще го направи. Но трябва да сте подготвени за факта, че това няма да бъдат само хвалебствени оди, като не се притеснявай, ти си толкова страхотен, ти си силен, ще успееш. Но думите на жената с Меркурий в Лъв са как. Така, ставаш, отиваш и го правиш. А ако искаш да постигнеш нещо в живота, тогава не трябва да хленчеш, а да работиш. Затова не очаквайте съчувствие и сълзи от такава дама за вашите скърби и се настройте на работа в едно добро настроение с нея. Жена с Меркурий в Лъв е майка, празник за децата, която избира костюми, разпределя роли, ще напише сценарий, ще води хорото най-отпред с децата. С такава майка няма да скучаете. В същото време тя със сигурност ще завлече децата си в творчески клубове, вокални курсове, театрални студия и тя е добра също в актьорството. Тя е несъмнен лидер в екипа, дори да не взема ръководни позиции, всеки винаги се радва да я види, защото тя може да повдигне настроението дори в най-безнадежната ситуация и да даде практически съвети, които не са в сферата на така ми се струва, а всичко по същество и с рационален подход. Всичко свързано с реклама, промоция на проекти, такава жена със сигурност ще свърши отлична работа и може да стане лице на компанията, ако е необходимо. В личните отношения тя се интересува от мъже, които са ярки, интелектуално развити, с които може да се прекарва добре и да си говори за умни неща. Тя очевидно не се разбира с депресивни хора и скептици. А ако човек иска да завладее такава дама, тогава той трябва да се запаси с дозина умни, забавни вицове или истории и да запомни няколко красиви, вдъхновяващи стихотворения за любовта. Надявам се, че се познахте. Ако не, пожелавам ви да развивате добре Меркурия си. В началото обясних как. Прекрасно лято ви желая и останете на моя канал. Аз съм Ивелина Пенева, астропсихолог. Във Фейсбук моята страничка се нарича Бизнес астрологични консултации. В Инстаграм съм на латински Ивелина Пенева, астропсихолог. Хубав ден и прекрасно лято!